Здравейте, приятели! Добре дошли в моя канал. Аз съм Вероника и ви приветствам най-сърдечно тук. В днешното видео ще си говорим за моя iPhone 15 Pro, който получих като подарък от моя съпруг преди 5 месеца и половина, 6 горе-долу. И от тогава го използвам. И ще ви кажа малко отзив за него. Преди това съм ви заснела предварително анбоксинга на телефона и също така анбоксинг на аксесуарите към него. Така че това ще са първите кадри, които ще гледате. Ако ви е интересно да чуете за самия телефон повече информация, ще се опитам да сложа таймстемпс на самото видео. До сега не съм го правила, не знам как се прави, дано да успея. Ако ли пък не, в описанието ще напиша от коя до коя минута може да гледате съответно анбоксинга, инсталация на аксесуарите и самото мнение за телефона. Преди да продължим напред с видеото, ще ви помоля да се абонирате за канала ми и да цъкнете камбанката, за да не пропускате, когато качвам нови видеа. Коментирайте вие с какъв телефон сте, дали бихте апгрейднали, след като чуете отзивите ми за този модел на iPhone конкретно. И ви пожелавам приятно гледане! Така, както видяхте, опитах се да снимам ASMR, но не ми се получи много. Както и да е, да преминем към инсталацията на всичките тези неща, които съм поръчала. Като ще започна с предното стъкло. Надявам се да ви е интересно. Първа стъпка. Да избършем, измием екрана. Изглеждат ми доста качествени нещата. Ще оставя линк за тях в описанието долу. Даже не виждам нужда да минавам с сухата кърпичка. Така ще го оставя наистина, защото няма нито една прашутинка. Ти дали си скандално неморална млада майка? Оле, много нависоко го лепнах. Нависоко го лепнах много. Така, не стана от първия път. Ох, добре.
втория път беше по-успешен. Същата ни баба по средата. Моля ти се, не, please, no. Така, първата стъпка е успешна. От втория опит. Обаче, няма нищо. Даже не ползвах това да ме навигира, защото смятам, че е по-трудно с него. Така, продължаваме към следващата стъпка. До сега никога не съм слагала протектори на камера. И ми е много интересно как ще стане. Трябва хубаво да прочита как се слагат. Така, избърсваме. Отлепяме и нещо. Добре. Слагаме го така. И като го сложим, после какво правим? Натискаме на камерите. Махаме това. Натискаме пак на камерите. Добре. Хайде да видим. А, то си пасва идеално така. Добре, сега натискам. Така ли? Леле, те стърчат супер много. Добре, сложихме ги. Те с протекторчета. И тази стъпка е готова. И последната стъпка е кейса, който вече носих. Точно така, издавам ви тази тайна. Разпаковах го още когато дойде и си го сложих веднага. Така вече ми е съвсем защитен телефона. Много съм доволна. Само че задните камери нещо не ми харесва много как изглежда. Заради тези отстрани. Но няма нищо. Това е, приятели. Сега да си поговорим малко за самия телефон. Здравейте отново. Сега продължаваме по същество, като тук съм си записала някои бележки, по които да се водя. Със сигурност ще пропусна да кажа нещо, но да видим какво съм събрала като информация за вас и впечатления от моя страна съответно. Мога да ви споделя, че преди този телефон дълги години използвах iPhone 11, без Pro, без Plus, без никакви такива, просто 11-ката с 68 гигабайта ми беше той и това да направя този голям апгрейд със сигурност повлиява и на мнението ми за телефона. В момента снимам това видео точно с този телефон 15 Pro и съм включила Cinematic режима, което е едно от главните подобрения в сравнение с 11-ката ми. Много ми харесва този ефект на снимане, прави видеото да изглежда малко по-професионално. Не ми се искаше да започвам с камерата, но вече го направих, така че ще продължа малко с характеристики за нея. В сравнение с 11-ката, където имаме само 12 мегапикселова камера, на 15 Pro те са 48 мегапиксела, което в сравнение с Samsung-ите мисля, че също е доста малко. Има какво още да се прави по камерата. Тук имаме 3 камери, при 15 обикновения модел са само 2. И този телефон може да прави телескопични снимки, не знам дали се казва точно така, но има един мод на снимане, където се появява едно малко цветенце. Това на мен лично не ми харесва. То спомага за по-добър фокус на самата снимка, ако искате да снимате нещо по-отблизо и да се вижда в по-големи детайли. Но поне при мен, не знам дали трябва да разбъркам някакви настройки или нещо, не ми харесва как се получава, защото качеството на самата снимка пада супер много. Може би трябва да разбъркам нещо в настройките наистина. Също така, ако правите портретни снимки с телефона си, след това може от галерията да ги редактирате и да си нагласите колко точно искате да ви е замъглен отзад фона на снимката, къде точно да е фокуса, може да го промените пред свършен факт, когато вече е направена снимката, което смятам, че е доста готино. Още преди да получа този подарък телефона, си говорихме с моите родители, че много голям проблем имал този iPhone 15, новия модел, защото много загрявало и прегрявало супер много, което в последствие в употребата му разбрах, че е тотален мит. Единственото, което ме притесни тогава, когато му направих настройките за първи път, когато си прехвърлях цялата информация от стария телефон на новия, телефона наистина стана много горещ и докато се инсталират всички приложения и всичко, което е било на стария телефон, се прехвърли на новия, наистина телефона загря супер много, но
След това, колкото и време да съм го ползвала, както и да съм го ползвала, той никога не е загрявал и не е прегрявал или нещо от сорта. Така че това е абсолютен мит. Не знам вие дали сте го чували и ако това ви спира да си купите новия телефон, може да си го зачеркнете от главата като проблем. Този iPhone е с чип A17 Pro, което го прави да е наистина изключително бърз. Това е първата разлика, която видях мигновенна в употребата му, че дори само като слайфваш през home screen-а ти, всичките движения на телефона са супер бързи. Не знам как така се случва, но наистина се виждаше огромна разлика в сравнение с 11-ката. Сега, може би, ако имате 13 или 14, някои от по-новите модели, може би няма да го забележите толкова осезаемо, колкото аз, но това със сигурност ми направи много, много голямо впечатление. Другия голям апдейт, който има телефона, той всъщност го има още от 14 Pro версията, е този динамичен остров, който има в място, където е и предната камера, съответно. Там ви излизат по много по-различни известията. Забелязвала съм, примерно, ако правите запис на самия екран, как отгоре се показва прозорчето и колко по-интересно изглежда и ново. Също така, ако си airdropвате разни неща, има голяма промяна с този динамичен остров. Просто наистина си е новост за Apple. Друго интересно нещо, не знам дали това го има от по-предните модели на iPhone, но може да си изпращате снимки с AirDrop, като доближите двата телефона един до друг, точно там където е динамичния остров, ги доближавате и те се прехвърлят и така съвсем магически. Което малко хем е готино, хем ме връща във времената, когато сме били малки и с някакви стари телефони, които са имали инфраред порт. Ако си спомняте как трябваше, ако искаш да си изпратиш някоя картинка от телефон на приятел на твоя, трябва да си доближите телефоните и абсолютно да не ги мърдате, докато не се прехвърли снимката или песента съответно. Това малко така ми навява носталгични спомени, тази функция, която има, но пак е интересно. И най-новия фичър, който има този телефон и започва от 15 Pro версията, 15-ката го няма все още, никой телефон до момента не го е имал, е този Action бутон, който е на мястото на старите, където се спира и пуска звука. Сега там на негово място имаме обикновено копче, което може да си го определите каква функция да ви извършва. Съответно, аз съм си го оставила за най-удобно и най-така съм си свикнала пак оттам да си пускам и спирам звука, но ако искате, може да го направите да ви се отваря камерата или пък директно да почва видео за снимане с него. Може да си пускате фенерчето, като го натиснете. Има още най-различни опции. Може да си го направите да ви е на фокус телефона, някои от определените фокуси, които сте си нагласили. Примерно работа, нали, не ме безпокои, слип режима ви и така нататък. Моят телефон е в цвят черен титан и това също е интересно нещо, че покритието отзаде на самия телефон е титаниево. Имаме също в Pro версията бял, син и неутрален цвят, такъв титаниев, който придава много стил и класа на самия телефон, ако щете дори. И имам 128 гигабайта като памет, най-малкото. Като, нали, в предишните случаи сме имали iPhone-ите, които бяха с 16 гигабайта, след това 64, а тези започват от 168 гигабайта направо. Още една голяма новост за този телефон е, че той има USB-C порт за зареждането и вече не може да се ползвате старите кабели за зареждане от старите ви айфони. Трябва ви задължително нов кабел, който си идва в комплект в кутията, но за него ще ви трябва и нов адаптер, който ако имате Apple Watch, съответно зарядното за Apple Watch, ще ви свърши работа този адаптер. Чакайте, сега ще ви покажа. Ще ви трябва ето такъв адаптер вече, който е с USB-C. И кабела ви от двете страни е с USB-C на крайник, може да видите. Това е интересно нещо. Между другото, ако искате да удължите живота на батерията си, е хубаво да използвате адаптери, които са 5 или 10 вата. Чакайте, W-то кое беше? Ват или волт? Мисля, че ватовете са това. Ако е само V, е волта.
Поправете ме, ако греша, не съм сигурна, не разбирам от електричество абсолютно нищо. От Apple винаги с всеки следващ модел се стараят, разбира се, да правят живота на батерията възможно най-дълъг. И още един трик, който мога да ви дам за това как да си запазите живота на батерията по-дълъг, е да си активирате оптимизирано зареждане, което значи, ако си лягате примерно вечерта и си го включвате да се зарежда примерно в 10, 11, 12 часа някъде, той ще се зарежда до 80%, след което ще спре да се зарежда и малко преди да ви бие алармата, ще си дозареди тези остатъчни 20%. И по този начин не ви се зарежда през цялото време, през което спите толкова дълги часове, да е включено в зарядното, нали, кабела. Той пак си е включено, но самата опция спомага за това да спре да поема ток за едно самия iPhone. И така, съответно, живота на батерията се удължава. Това нещо съм си го написала сега по стъпки, откъде може да го намерите като опция, как да си включите тази опция всъщност. Ще направя заснемане на екрана на телефона и ще видите. Влизате в настройки, след това скролвате надолу към батерия. Имаме здраве на батерията и зареждане. След това имаме цъкаме на Charging Optimization и оттам избираме това нали, да се зарежда само до 80% и след това да се зареди с останалите 20%, като тук имаме и опция, която е да се зарежда винаги само до 80%, но тези 20% не знам дали можете с тях, дали можете без тях. За мен е най-добре да си ги получа и да си се възползвам от тях. Като нещо, което аз правя е по-скоро да си зареждам телефона през деня, докато съм будна и да мога да го изключа, като е станал примерно на 96%. Никога да не го зареждам на 100%. Защото съм чувала, че така е най-полезно за самата батерия. Мисля, че това е всичко, което исках да ви споделя за самия телефон като новости. Аз съм много доволна, но както казах, при мен скока беше от 11 на 15 Pro и наистина виждам голяма разлика и в качеството на снимане и така нататък. Защо имам 15 Pro? Защото моя мъж каза, че нали се пак снимам YouTube видеа и затова да имам по-хубава камера, за да е по-качествен контента, който качвам и тук и в Instagram. Между другото, не забравяйте и да ме последвате в Instagram, Вероника Долнчерта F. Тимова. А иначе да ви покажа още нещо, което си купих, за да може да подобря качеството на видеята ми. Ето този микрофон, който си купих от Rode. Rode ли се казваше? Като това е такъв предпазител за вятъра. Ето го самия микрофон. Включва се пак с USB-C. Беше малко по-скъп, отколкото за предишния стил на зареждане на iPhone. Но какво да се направи? Единственият недостатък при него е, ако ви интересува изобщо подобно нещо и техника за снимане и така нататък, не че аз съм много информирана, но все пак да споделя какво ново имаме. Ето вижте. Проблемът при него е, че с сегашния ми кейс трябва да махна кейса първо, за да може да влезне хубаво микрофона, защото иначе не става. Сега мога да го включа да видите каква ще е разликата, но тя не е толкова осезаема. По-скоро си го взех за влогване и такива travel vlogs, които правя и снимам когато съм навън в движение, защото тогава наистина качеството на звука не смятам, че е хубаво и оптимално и определено имах нужда от такъв микрофон. И другото нещо, което ползвам е трипода, на който сте поставени в момента. Сега ще ви покажа. Ето го и трипода. Като за всичко ще оставя линкове в описанието. Този може да става и така настрани съответно, да снимате в вертикално положение и се прибира и става много-много практичен. Може да видите сега колко малък става реално. Ето това е размера на самия трипод, когато се сгъне. Имаме тук и дистанционно за снимане, може да видите, от разстояние. И съм много доволна от него. Наистина е доста стабилен. Както казах, линкове ще има в описанието. Всичко, приятели, надявам се видеото да ви е било интересно, информативно. И ако се чуете дали да си купите новия iPhone, който вече не е толкова нов, както казах, на половин година е все пак, да ви помогна да вземете това важно за живота решение. Желавам ви да бъдете живи и здрави. Ще ви помоля още веднъж да се абонирате за канала ми с камбанката и да харесате видеото. Ще съм ви благодарна от сърце. Пожелавам ви всичко най-добро и до следващото видео. Чао!